Здравейте, приятели! Днеска играем. Забравих играта, но един приятел също е в същата игра, хора. И той се осра. Той се осра в тази игра. Не може темек да играе. Той е гаче слабак в нея. Така че хора... Ужасна игра. Здравейте, приятели! Бате победих. Здрасти. Здравейте, това е и Никола. Където ме знаете сигурно, аз участвам в повечето видеа и снимам повече време от Елина, защото все пак това е моя канал. А хора, А Християн ни е писал нещо. Това яйце Християн, дето участваше в предните ми видеа. Знам, малко тъп изглежда. Аз ще отида да гласувам. Пишете за какво да гласувам. Ето. Аз съм за това. И влизаме в следващото ниво. И дано да е лоша, май. Аз какво бях? Лоша, май. Червено. Супер, хора, аз съм убиец. Червеното е убиец. Имам множко което да коля. Елати. И на всеки 3 минути ви дават някакъв звук. Убих. Хора, убих Християн, хора. Той даже не знаеше, че аз съм... Той даже не знаеше, че аз бях при него. Ето има някаква малумица. Къде си, бе? Мама. Елена е много добра, затова тя ще играе. Кокошка, къде си? Къде си, бе, страхливки? Аз съм много добър на лош, когато съм. Заврях се някъде. Нещо се бъгна. Добре. Излезнахме. Християн го уби, браво на нея. И аз съм го убивал много пъти. И къде отидохме? Не мога да играя, хора. Много е страх. Аре, бе. Мама. Гати покрив. Ти снимай са. Айде, ела те убия. Айде, тръгваме. Ей сега, баба. Айде, де. Айде ти снимай. Ето, играй. Снимай. Хора, бих. Чакай, аз така не виждам. Така, хора, сега искам пистолет. Искам. Не можеш. Да, Убиха те. Що бе? Убиха те. Нали бях лош? Да. И шерифа трябва тебе да те убие. Тази игра никога не съм я играл, хора. Така че... Пишете ми как да мина. Ще пуснем и една анкета да гласувате за едно нещо. Ще видите днеска. Ще видите. Пак повтаряме. Днеска, хора, правим фен среща. От 4:30. Чакаме ви в парка на общината. В София. И също анкетата е дали да сме приятели с Йоана. С едно момиче, дето е много дразнещо. Ако просто не сте гледали това видео, кажете да или не. Убиха те, браво на теб. Бате, това шерифа ли е? Не, това е Виктория. Демек, тя си пази територията.
Хора, пишете сега в коя игра да играем, защото вече ни убиха 200 пъти и не ни се играе. А от нас, чао, след малко ще пусна и анкета, а от мен и от Никола, чао. Чао!